добре дошли в изумителните неограничени възможности на новата Спайди вселена, където повече от един герой може да носи легендарната маска. А сега има и още вълнуващи новини. В периода 19 ноември – 11 декември 2018 година една от трансакциите, извършена с детска дебитна карта от Fibank, може да отведе вашето дете на специална прожекция на филма Spider-Man в Спайди вселената. Spider-Man в Спайди вселената. От 14 декември в кината.